Здравейте, потребители видео тук. Днес няма да играем нещо, днес ще направим горе-долу като предизвикателство. Днес ще ми слагат скоби и аз мисля да не говоря с тях, защото съм свикнал. Говоря с тях. И така целият ден ще се опитам да го правя. И така мисля да... Между другото, сега ще си своя скобите. След няколко минути след това ще спра клипът, ще направя втора част. Точно така ще направя. Но за това... Да, така ще бъде. Хайде да започваме. Така в момента... Чакай мамо да излезе. Мамо, айде излизай! Колко чакам? Да, той ще кам. Айде бе! Добре, айде. Не се чака толкова много. Просто не се чака толкова много. Пак! Така като си гледам телефона, мисля, че ще снима под половин час. Да. Но половин час. Изпия. Може би ще има много големи шумове. Такива звукове. Това нека да си държа телефона малко по-близко. Мамо, хайде! Хайде, тръгваме. Няма да говоря. Разгаля ли си? Какво? Разгаля ли? Много. Искаш да минем тук по центъра? И кой ще има по центъра? Добре, ще ми вземеш нещо. Не връщаме. Според тебе колко минути ще отнеме да отидем до там? Не искам. Капо. Брат. Враца на студено, бе. Студено ли ти? И закопчай се? Не, на краката ми е студено. На краката ли? Ага. Долу не си. Тук от тебе, при бадятите. Ура, царите! Помисли си. Никой няма да взима тук царите. Знаеш колко е гадна? Ако я прясна, ще си взема, ама... Яде ли си? Да, ама искам да я прясна. А не от 100 години. Но да повързваме да влезем някъде, че замръзвам.
Да. Кой го прави това? Кой да тия звуци? Да, това напред. О, да, не сега си помислих, че е така да е птица там. Вика. Как ще вика? Не ти падне батерията на телефона. Спокойно, 72%. Таки просто това ще включа ултра спестена енергия. После, когато падне под 50, ще го пусна. Але иди на връщане. Не, връщане. Първо скоби. Ема, ще ме снимаш ли, когато ми слагат скобите? Може отвън като те снимам. Там вътре не мога да те снимам. Що? Как вътре ще те снимаш? Еми, така те ще го крият. Следващата, нали? Ето сега там. Именно. Така. Да. Точно ето там на зелената вратница. Еми, хора мисля, че не мисля, това се налага да приключвам тук този клип. Чао.